Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си приготвите къри от червена леща и тиква. Ако сте готови, да започваме. Ето и необходимите съставки. Червена леща, половин тиква, кокосово мляко, люта чушка, кормит лук, джинджифил, чесън, подправки, вода и зехтин. Започваме процеса с подготовката на тиквата. Приготвяме си една тавичка, в която слагаме хартия за печене, след което обелваме тиквата, нарязваме я на парчета. Вие най-вероятно ще трябва да я почистите и от семките, но тъй като аз ползвам половин тиква, ми се пада частта, в която нямам семки. И така, нарязаната тиква нареждаме в тавичката и пъхаме да се пече в фурната на 180 градуса без вентилатор за около 40 минути. Следва да обелим джинджифила, да го настържем на ситната част на рандето, след което да обелим и да нарежем на ситно чесънът, лукът и лютата чушка. Хубаво изплакваме няколко пъти лещата и подготвяме тенджера, в която ще я варим, както и тиган, в който ще приготвяме карито. Пускаме котлоните, като този, който ще използваме за карито е на умерен огън, а пък този, в който ще варим лещата, е на силен. Добавяме вода в тенджерата и мазнина в тигана. Запържаме лукът и лютата чушка за 4-5 минути или докато омекнат. Междувременно добавяме и лещата в тенджерата, тъй като водата е почнала вече да завира. Добавяме сол и разбъркваме. Подготвяме си подправките, които са типични за индийската кухня, като кари, куркума, лют пипер, кимион, кориандър, черен пипер, сол. Точните количества ще откриете в описанията под клипа. Също така си отваряме и кена с кокосовото мляко. Лещата ври от 2-3 минутки, което е напълно достатъчно, така че е време да я махнем от котлона и да я прецедим. Време за проверка на тиквата, която се окажа също, че е готова. Аз я пекох около 40 минути, но това, разбира се, зависи от фурната и от големината на парчетата. Лукът вече е омекнал, започва да става златист и за това добавям чесъна и джинджифила, като запържвам още максимум минута, добавям останалите подправки, разбърквам добре, след което добавям и лещата. Отново разбъркваме добре и изчакваме 4-5 минути, така че всичко да се овкуси. Добавяме си част от кокосовото мляко, разбъркваме, след което добавяме 300 грама вряла вода, след което останалата част от кокосовото мляко. Разбъркваме добре. Приготвяме си готовата тиква, режем я на купчета и я слагаме при останалата част от карито. Продължаваме да готвиме още 5-6 минутки или докато лещата напълно се сготви. Не забравяйте да проверявате дали е необходимо да се добави сол. В моя случай имаше и аз го направих. Лещата е омекнала, карито вече е готово, остава само да сервираме. За целта ще използвам булгур и малко магданоз. Това беше всичко от мен, надявам се рецептата да ви е харесала и бон апетит!